Инициативата The Code се фокусира върху дигиталните умения на учениците. Повече за нея ще разберете от Радослав Неделчев, главен оперативен директор на Denso Aegis Network България, и Светослава Стоянова, менеджер партньорства и комуникации в Junior Achievement България. Живеем в наистина едно много динамично време, в епоха на бурни технологични промени, не само технологични, глобалните пазари и все по-голямо отваряне на световните социални системи като цяло. В това технологично бурно време, разбира се, е нужно обществата, нужно е хората да се приспособяват. Как може да стане това? По различни начини. Днес в апдейт ще отделим внимание на образованието. Тема наистина много важна. При мен в студиото са двама гости. Тук са Светослава Стоянова от Junior Achievement. Тук е и Радослав Неделчев, който е от Denso Aegis Network. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че приехте нашата покана. Ще говорим преди всичко за една нова инициатива, нов социален проект, който стартирахте, който е насочен към ученици в 7 и 8 клас, нали така? Може да разкажете малко повече за начало? Да. The Code се казва проекта. Това е образователна инициатива, която стартираме от февруари месец тук в България, ние от Denso Aegis Network, съвместно с нашия образователен партньор Junior Achievement. The Code е програма, всъщност, която стартира пилотно за първи път в Великобритания миналата година от нашата организация. И целта е всъщност да помогнем на младежите, на тези 7 и 8 клас, да получат наистина знания, които ще са им полезни за дигиталната икономика. Откъде тръгна всичко всъщност? От Society Index, който ние организираме всяка година, едно мащабно проучване, което изследва 20-те най-големи икономики в света. Миналата година го представихме на Световния икономически форум в Давос. И резултатите от това проучване леко ни разтревожиха, тъй като ние като компания се стремим да доставяме работещи решения за нашите клиенти, които трансформират своите бизнеси в дигиталната икономика. Резултатите от проучването показаха, че едва 45% всъщност от хората в тези държави се чувстват спокойни, подготвени за дигиталната икономика. И всъщност колегите от нашия глобален екип в UK решиха да започнат такава инициатива и за първата пилотна година в Великобритания около 3000 ученици бяха обучени и всъщност амбицията на Denso за The Code е до 2020 година над 100 000 ученици в цял свят да бъдат обучени за това, що е дигитална икономика, как да се адаптираме, какви умения са ни нужни. Нашата амбиция тук в България е малка в началото. Тази година стартираме едва с 5 училища тук в София, като се надяваме и ние до 2020 година да разширим. Всъщност това е пилотното издание на The Code в Европа. България е пилотната страна, където Denso в партньорство с Junior Achievement стартира програмата. И ние не случайно се насочихме заедно към учениците от 7 и 8 клас, защото това е една възрастова група, в която за първи път вече сериозно се появява момента с разговорите и в семейството и размислите за професионалната насока, която ще вземат и ориентация точно така младите хора. И всъщност се оказва, че в 9, 10, 12 клас, когато това е така по-гореща тема, медийно да кажем, е вече направен този избор или в някаква степен е късно да развиеш необходимите качества в необходимото количество, за да си добър в това, с което искаш да се занимаваш. И затова така ние се насочихме към ученици от 7 и 8 клас от столични училища. От страна на Junior Achievement ние сме поканили по-голямата част от столичните училища, като с предимство се ползват, така да го кажем, училища от една програма, която стартирахме преди година с столична община, предприемчиви учители. Тя е насочена към това да развие умения в учителите за преподаване на предприемачество, през което всъщност се имплементират две от основните ключови компетенции – предприемчивост и инициативност.
и всъщност преподаването на предприемачество като хоризонтална, да го кажем, като хоризонтално умение. Има вече доста кандидати. Сега в момента грипната ваканция малко изтегля сроковете, но имаме интерес към програмата. Очакваме и още училища и учители да проявят инициатива, да бъдат домакини на The Code. Защо, може би към господин Неделчев въпроса, защо България е сред пилотите в тази програма? След Великобритания, първата следваща държава. Благодаря за хубавия въпрос. Не сме тестово зайче. Както обичаме да се шегуваме, напротив. Екипът ни в България е доста иновативен и успяхме да докажем, че тук в България обикновено нещата ни се случват много по-лесно. Колкото и странно да звучи това. Наш екип тук в България последните 3 години беше награден, отличен от българското бизнес общество като най-иновативната компания. Получихме 2 поредни години отличия за инвестиции в стабилно развитие на икономиката. Нашият офис миналата година тук в България всъщност инвестира в възобновяема енергия на 100%. И всъщност всички тези постижения накараха нашият екип в Лондон, глобалния екип, който отговаря за програмата, да ни потърси и да ни помоли ние да сме първата държава в Европа, която стартира тази кампания, защото те вярват, че ние ще се справим и ще успеем. Всъщност до края на годината още над 30 държави в Европа ще стартират The Code, но абсолютно мога да споделя, че сме изключително горди и щастливи, че България наистина е първата извън острова, където The Code стартира заедно с Junior Achievement. Очевидно сме се събрали отличници. Надявам се да ни се получи инициативата, така и с креативност. По отношение на Junior Achievement, това е едно от нещата, които ние така с сърце стартираме през тази година. Тя е 100-ната годишнина в глобален мащаб, в глобален план за организацията Junior Achievement. Българската организация конкретно в последните 5 години сред мрежата в Европа, което са 40 страни, за 5-та поредна година става организация модел. Така че в този смисъл при нас също въвеждането на нови иновативни програми е нещо, което е част от нашето ДНК като организация, наред с устойчивостта и всъщност това, което ще бъде наистина смислено да се получи, е да успеем да пилотираме успешно тази инициатива и да успее тя да бъде модел както за останалите организации, така и за нас една добра база, над която вече с устойчивост да надграждаме в следващите години. С риск да сложа, може би, лъжица, катран в цялата каса с мед, но по принцип България е леко изостанала в дигитализацията като цяло в рамките на Европейския съюз. Поне така изчисленията на Евростат показват, че по индекса на навлизане на дигитализацията в икономиката и в обществото сме на 26-то място от 28 страни в Европейския съюз. Може ли подобни инициативи малко да ни отласнат все пак от дъното? И въобще как смятате, дигитализацията ще успее ли най-накрая да намери малко по-широко място и у нас? Аз не бих казал, че сме изостанали, имам по-различна гледна точка и не чета, да речем, доклада ДЕСИ, който се публикува всяка година. Всъщност, да, според него ние сме от всички европейски държави на опашката като цяло. Но ако погледнем по-детайлно във всеки от параметрите, може би ще ви изненадам, но има параметър, в който България е на първо място. Това е по използване на видео за обаждания, което е нещо, което всъщност ние не осъзнаваме, но думата изостанали според мен не е коректна и точна, защото ние се развиваме успоредно с всички останали и смятам, че дори се развиваме много по-бързо. Всеки от нас, ако е бил в... Имаме нужда от по-голямо наваксване, може би? Мисля, че го постигаме. Имаме нужда от по-ефективно и бързо имплементиране на електронно правителство, което всъщност е един от основните показатели да ни вдигне в доклада на по-високи позиции. От електронна търговия, защото там също сме на 27 позиция по този показател. Тук в България нашият екип, имаме огромен екип от e-commerce специалисти, все още мога да кажа, че те използват своите умения, за да помагат на бизнеси, които са извън България. И много скоро се надявам български бизнеси да започнат да инвестират в развитие на своите електронни сайтове, магазини, за да можем наистина ние като потребители всички да усетим това. Това всъщност
ни разграничава от лидерите в тази класация. Като цяло мога да споделя личен опит. Интернет връзката ни е една от най-добрите. Мобилните ни връзки също. Случи ми се дори и декември месец бях в Лондон. Още с влизането в някой магазин ние губим обхват. Всички знаем, че там интернета не е на толкова добро ниво, каквото е при нас. Така че не бих казал, че сме изостанали. Мисля, че просто трябва да поработим в определени области по-бързо. Класациите са за да се имат предвид, да се направи естествено някакво замерване и аз като Радослав бих предпочела да обърнем тази класация и да я гледаме наобратно, да кажем да сме втори, а не да сме 26 от 28. Но в края на краищата дигиталните умения, защото това е темата, за която ние сме се събрали на учениците, не бива да бъде разглеждана сама по себе си. Това, което е важно в нашето партньорство и от страна и на Junior Achievement, мога да кажа, че дигиталните умения в днешно време са като четенето преди някакъв брой 100 години. Тоест, бъдещето е дигитално, това е ясно. И не случайно и Министерство на образованието прави конкретни целенасочени усилия да се развиват професиите в сферата на IT, но това, което е важно, е те да бъдат поставени в конкретен контекст. Един от най-добрите контексти е всъщност предприемачеството и предприемчивостта, защото бъдещето, това е сигурно, ще бъде на хора, които сами инициират своето работно поприще. Все повече ще се работи на проектен принцип, така че дигиталните умения ще бъдат толкова важни, колкото умението да четеш. Но това, което ние заедно правим, е, че ги поставяме в контекста на професиите от сферата на дигиталния маркетинг. А всъщност това е просто маркетинга. Той вече е дигитален. И това, което за нас е важно, е да открием и да запалим тези ученици, които имат качествата на гласата да бъдат успешни в тези професии, да придобият и нужните твърди умения, за да могат да се реализират успешно на пазара в тази посока. Казахте твърди умения, напоследък HR специалистите пък обръщат повече внимание на меките умения, които също са безспорно важни. Всъщност, какви са като цяло водещите умения на бъдещия дигитален човек? Не говорим само за младежите. В момента говорим като цяло. Споменахте, че вече ще се работи повече на проектен принцип. Това означава, че фриленсери, може би, ще има повече гъвкавост ли е една от тези? Това беше една от тенденциите, които беше очертана в края на миналата година на нашия ежегоден форум "Професиите на бъдещето". Точно така ще се работи на проектен принцип. Ще бъде много важно хората да имат, то и сега е важно, да продължат да развиват това критично мислене, аналитично мислене, да боравят с дата, защото Big Data сама по себе си като данни не е нищо, ако няма някой, който правилно да може да я анализира. До голяма степен хората започват все повече и продължават да разчитат на машините в крайна сметка да анализират тази дата и за голяма част от нещата, но е важно да се запази преднината на човешкото участие в крайна сметка в развитието на технологиите и правилното отношение на бъдещия дигитален човек към технологиите ще бъде да бъде сред създателите на технологиите, а не сред ползвателите. Сам. Да, ако се върнем обратно към Society Index, на какво според вас се дължат тези опасения у хората? Още един интересен факт. По-развитите икономики всъщност са по-скептични. Защо се получава така? Мога да дам пример. Една много голяма мащабна корпорация, която има изградени структури, изграден бизнес модел, много по-трудно в днешно време може да трансформира своя бизнес и да го адаптира така, че да продължи да е успешен в дигиталната икономика. Видяхме какво стана с Yahoo, например. Да, докато една по-малка стартъп, така наречена организация, която е много по-гъвкава, много по-лесно се адаптира. Така че по-младите и по-развиващите си икономики са по-оптимистично настроени за дигиталната икономика като цяло от тези, които са всъщност утвърдените големите икономики. Това е други интересен извод от този доклад. И всъщност нашите колеги ще имат доста работа на другите по-големите пазари, докато аз смятам, че тук в България нашата икономика доста бързо се адаптира. Мога естествено да споделя само опит от маркетинговата сфера на нашия бизнес, но смятаме, че успяваме доста бързо, дори изпреварващо да внедряваме някои решения, които помагат всъщност на бизнесите. В тази гледна точка, от тази перспектива, сякаш Източна Европа има някакво предимство. Така ли излиза? Не бих го делил на Източна Европа, не бих се ограничавал само с Европа, защото нашия мащаб е да работим
развиващите от цял се свят, пазари. всъщност. И всяка държава в днешно време има своите проблеми. Дори напоследък ми се случва да чета доклади. Полша, като една доста развита държава, в момента се сблъсква с доста проблеми, чисто в маркетинг гледна точка. Така че има държави и държави. Да, тук при нас средата в момента ни позволява да растем. Смятам, че средата и в София и всичките инвестиции в IT компании, в специалисти, които са подготвени за тази дигитална икономика, само могат да спомогнат за още по-бурното развитие на нашата цялата българска икономика. Добре, благодаря ви много за това гостуване. Благодарим и ние за поканата.